Какво ще направиш, ако взимаш минимум 1000 лева на ден? Ще пътувам. Ще обиколя целия свят. И повече. Стартови джакпоти от 1,2 милиона лева в 649 и Зодиак. Повече на toto.bg или близкия Тото пункт. Накратко коментара ви за матча. Няма да правя коментар на матча след толкова години във футбола, тъй като последния кръг не е от значение за крайното класиране на отборите. Задължен съм да благодаря на президента на Българския футболен съюз и на цялото ръководство, че през цялата тази година, а не само тази, а и миналите години, положиха толкова труд и толкова познание за ръководството на едно първенство, че съм длъжен да ги поздравя и да им пожелая все по този начин да бъдат честни и да обичат българския футбол. От друга страна, искам да поздравя и президентите на клубовите, които са в ръководството на Футболния съюз, тъй като и те допринасят много за развитието на българския футбол. Благодаря ви, господа, продължавайте в същия дух и да чакаме и европейско, и световно първенство, което ще бъде отплата за вашата многогодишна работа в Футболния съюз. Задължен съм да ги поздравя хората.